както виждате, това е поредният епизод на Brawl Stars. Понеже видях в коментарите, че ви е харесала класацията, реших просто да направя още една такава. И тя е... кои са най-добрите епици според мен. Казвам според мен, защото на някой може само по по-различен начин. Значи, първият е, т.е. най-слабият е Биби. Преди имах Биби, знам как се игра с нея, но просто палката е бъгната. Да. В смисъл, тя като го блъсне и после ако иска да го убие, няма как, защото той вече е на по-далече и тя не може да го оцели. А и виден, че е много къс. Ей тя, иначе Биби силна е, да. Между другото гледах един клип, ще ви покажа един бък. Да, бърнишка особено е палъра и е доста як. Тоест стар палъра, знаеш като се зарази, ей това е жълтото, това е за бутане. Когато се зареди, тя ги бута, е така не ги бута, но когато и се зареди, ей това е жълто, тя ги бута. Да, ето зарази ни се палъра, тя се да убия. Ето, вижте. А, не стана. Да, балон е също сега доста добър. Да. Вторият е... Вторият е... Просто той... Хем е бавен и хем, докато замахне, ще може да го убия за нула време. Ето виж колко бавно замахва. Power Moose, да, добър е, замразява ги, особено Бро Боло си е доста добър. Обаче той, докато се завърти, може да го убия за нула време. Да. Следващият, т.е. предпоследният е Пам. Да, Пам доста е добра в някои случаи. Няма да си е доста слаб герой. Ако не съм и нямала, имах всички епици, но само Пам не оставаше. Хилот, да, Пауърът си добър е, Хилот. Пускай се той. Има и бък при нея. Това е по другите герои, които си пускат такива машинки. Този бък е, когато се пуснеш на това нещо, да те изстрелва като трамплин. И когато се пуснеш там машинката, тя се изстрелва заедно с теб. Някой път ще го покажа, някой епизод. И на първо място си е Пайпър. Това може би един от любимите ми броуари, които имах преди. Отблизо сваля по супер малко демидж, но далече е трепач. И сега, например, скачам върху бота. Може дойде на него, за да се пусна бомбичките. Пауъра. Да, добър е. Някакси се е доста лесно, може да се измъкнеш. Да. Пускаме. Идваме тук и почваме. Еми да, хора.
Това е клипът. Надявам се да ви е харесал. Ако е така, не забравяйте да удавите лайк, то не и да се абонирате. И да, следващия клип, казвам, пак ще бъде класация. И да, това беше от мен. Чао!